Безводието за 20 села и един общински център приключва. Премиерът Бойко Борисов обяви, че правителството ще отпусне средства за водоснабдяването на населените места около военната база Ново село. Ще направим водоснабдяването и канализацията на целия район, обяви пред журналисти министър-председателят, минути след като гледа демонстрации от специалните сили на Съединените американски щати и България по време на VIP-деня на учението Jackal Stone. Изключително съм доволен от изявлението на премиера. Безводието при нас е огромен проблем, заяви пред камерите и кметът на село Мокрен Емил Енчев. То се намира на 500 метра от портала на базата. Разбрах, че освен нашите няколко села, вода ще дойде и за цялата община Сунгурларе, допълни Енчев. През лятото Мокрен и съседните села имат вода по няколко часа на денонощие, при това само вечер. Водопроводът за американската база ще снабдява и населените места около нея. Водата ще идва от извора на Камчия, като очакваме до края на годината това да се случи, заяви областният управител на Сливен Марин Кавръков. Заедно с водопровода ще се изгради и пречиствателна станция на самата база, която ще бъде последна дума на техниката. Обърнахме се към американската страна да вземат повече местни работници, каквото е желанието на хората, съобщи Борисов. Това е много важно за нас и сме благодарни на премиера, че се ангажира с проблема. Вече 30 души от селото ни са наети като общи работници при строителството на базата, допълни кметът на Мокрен Емил Енчев. Министър-председателът присъства на едночасова демонстрация на специалните сили на България и Съединените американски щати. Пред очите на премиера се оказа, че пътуват два микробуса с трафиканти на оръжие. Хеликоптери Кугър на българската армия моментално преградиха пътя на микробусите. Български и американски десантчици десантираха на земята чрез бързо въже и веднага след въздушните атаки по микробусите блокираха трафикантите. Докато самите те осъзнаят какво се случи, спецчастите успяха да ги обезвредят. За първи път у нас бе демонстрирано моментално вземане на биометрични данни и изпращането им в реално време в оперативния център. Това се практикува постоянно от американските сили и е изключително ценен метод, обясниха организаторите на демонстрацията. Единият от трафикантите се оказа търговец на оръжие, който при разпита издаде лидера на групировката. Минути по-късно други два хеликоптера спуснаха барети на американската и българска армия, които за броени минути влязоха в триетажна сграда и обезвредиха терористите. Един от бойците на спецчастите бе ранен, като пред премиера му се оказа първа помощ, а на място дойде и медицински хеликоптер за професионална лекарска помощ. Удовлетворен съм от това, което видях от българската страна. Преди месец тук се проведоха тренировки и на части от военна полиция и МВР. Това показва, че базата дава възможност за една много добра предварителна подготовка, заяви Бойко Борисов. Заедно с него на база Ново село бяха военният министър Анио Ангелов и американският посланник негово превъзходителство Джеймс Уорлик. И двамата изразиха голямо удовлетворение от провеждащото се учение и съвместното сътрудничество между българската и американска армия. От наша страна ръководител на учението е бригаден генерал Пламен Лилов, който е командир на 68-ма бригада специални сили. От американска страна му партнира генерал Михаел Рипа, който е и шеф на специалните сили на САЩ в Европа. Учението Jackal Stone 11 се провежда за първи път на наша територия, а щабът му тази година е в Румъния. В него участваха общо 1500 военнослужащи от силите на специалните операции на 9 държави. Началник щаб на учението е полковник Явор Матеев от Българското министерство на отбраната. Уважаеми зрители, останете с новините и вижте репортаж от военната база полигон Ново село.
Центъра за бързо ориентиране се изнася с два автомобила Хавър към място на операцията с цел се ексилитрират посредством вертолет Кубър. Наблюдавате отговорят на групата на вертолета. Оказва се, че един от екипажа на групата за осигуряване е ранен от изстрелите, който е оказал терориста. Следствието, който е извлечен в машината от механик-водача и му оказва първа помощ, като механик-водача се информира командира на групата за ранен член на екипа, които са сградата, които ще отговорят по друг способ. Всички терористи, които оказват съпротива, са неутрализирани. След обезопасяването на сградата, командирът на групата изпраща смесен екип от санитари, които да окажат първа помощ на ранения. Отговаряме на пострадане на хеликоптера и транспортирането му до предоперативна база. След допълнително се провежда на наша територия и ние сме удовлетворени от факта, че имаме възможност да подготвяме нашите специални сили в такива условия, съвместно с американски специални сили. Това ни дава много повече възможности, както за взаимодействие, така и по резултати от самата подготовка. Това мога да кажа за учение. Посланник. This is a concrete example of U.S. and Bulgarian cooperation and partnership. Това е конкретен пример от сътрудничеството между България и Съединените. We're very fortunate to have such a reliable partner as Bulgaria, and we look forward to continued cooperation, not only through exercises, but in real life. Много сме щастливи от това, че имаме възможността да се партнираме с България и се надяваме това сътрудничество да продължи не само в военната област, но и в реалния живот. Аз съм удовлетворен много от това, което видях от българските специални части преди месец и частите на Министерство на вътрешните работи тренираха тук. Сега видяхте военните с кооперативни учения и с трети, четвърти страни. И мисля, че тази база дава възможност за една прекрасна подготовка, за едно бойно приятелство. Разбира се, както всичко останало почти, ни остава на ние да направим водоснабдяването и канализацията на целия регион. Така че сега ще отидем да поразгледаме какви са възможностите. Кмета на Микрево. Мокре. На Мокрен сега говорих и с него, просто са на режим с водата и тези всичките села надолу. Така както помолихме да взимат повече работници местни в базата, кмета ми каза, че напоследък това се случва, взимат все повече и за общи работници, и за жени за почистване. Въобще дават работна ръка, така че в тази посока ще настояваме и ще продължим и за напред така. Какво
Господин премьер, едно интервю с евродепутата Евгения Кирило. Много интересно. Андрю.